Ти си тук. Или тук. Или тук. Всъщност, където и да си, ти си тук. И тук. И тук. Това е твоето място. Да, ти си свързан с твоя град. Но ти си свързан и с целия свят. И искаш тази връзка да бъде здрава, бърза и силна. 4G мобилен интернет от Макс. Защото където и да си, ти си в интернет. И защото 4 е по-бързо от 3.